Цецо Танасов, вокална група Insane. Здрасти. Здрасти, Велко. Радвам се, че запознахме с толкова много неща. Си започваме да си говорим извън ефир, така че може би ще продължим и след интервюто. Как си? Ами, изключително развълнуван. Огромна благодарност към теб и към Спасо Роленков, че ме поканихте да представя групата. За нас е все едно за американска банда да излезе в Билборд. Такова е усещането. Аз ще ти го всигурам. Всъщност се оказа се за теб, че има и друга тръпка да идваш да дойдеш в радиото. Ти си бил замесен в така назад във времето в друга радиостанция. О, да, в родния град Русе. В родния град Русе. Аз съм един от ентусиастите, които участваха в създаването на първото частно радио Темпо в Русе. Доста години изкарахме там, доста хубави неща натворихме, доста глупости натворихме също. Беше много романтичен период, аз така го наричам в... Да, 90-те за нашето поколение беше много романтичен период. Ние сме горе-долу едно поколение, така че всъщност едно поколение сме. Абсолютно. Така че може би сме имали сходни вълнения през 90-те. За Insane ще не разкажеш ли за групата на кратка история? Ами много бързо, Insane беше създаден преди около 5 години. 4 човека творим в тази група, аз като вокал, Николай Ганчев китара, Николай Харанов е в бас и Валентин Икономов в барабани. Все познати имена от Русенския андерграунд, всички сме свирили в доста банди през годините, разпознаваем именно за местната сцена. Концепцията ни беше съвсем различна обаче този път. Решихме да правим собствена музика, само ние да си я правим, да си я записваме, пак ние да си я записваме, да си миксираме, мастерираме, да си правим клипове, ние да си ги правим, да ги обработваме и общо взето да на целият процес да си го покрием сами. Не беше идеята първоначално да стане така, но в процеса на работа всеки един от нас си намери мястото и стана много интересна комбинация от музикална гледна точка и от чисто техническа гледна точка за по отношение на звук и на видео. Много интересно. Ако да кажем в музикалната продукция, постпродукция е нормално хората от групата да имат някакъв опит или да имат интерес и да се научат на това нещо, какво се случва с видеопродукция? Пак ви се правите, така ли? Да, ние си правим... И какво казва? Събирате си и казваш, пич, ти правиш това по музика, ти правиш това по музика. А, не, не. Ти нищо не правиш, ти ще правиш видеоклипове. Не. Първата песен, която издадохме, казва се Феникс преди около 4 години. Любителски, видеото беше направено от нашия китарист. Той тъкмо така се беше запалил да прави, да снима, да изучава програми, да изучава, дето каза, фундаментите на видеото. И му стана много интересно, много бързо взедно навлиза. Втората песен, End of Lies, заложихме на външна компания, която да направи клипа. Една година се влачихме. Резултата, меко казано, не ни удовлетвори. Сложихме кръст на това, направихме си втория клип заедно. През всичкото това време обаче той вървеше и грапаше навътре в материята. Третата песен Become Insane вече стана, нали, доста по-добрия клипът. Надявам се четвъртата да е вече съвсем различно ниво. Ще говорим след малко за новите неща. Добре да чуем парчето End of Lies, което, доколкото разбирам, хронологично е второ в вашата... Точно така. Точно така. Това са Insane.
най-голямата българска музика. Това бяха Insane с парчето им End of Lies. При мен е Цецо Атанасов, вокал на група Insane. Една група, която съществува, доколкото разбирам, от 2015. Да, за целият този период три парчета. Паляшката го давате, но също време. Не, за също време няма никакъв зор за какво да бързате. Още ето нещата се правят за кеф. Вие сте си позиционирани в Русе? Всички, да, други. Групите, за които спомена преди това, да сте свирили кавъри и така чужда музика общо. Mm-hmm. Сега, когато се занимавате с авторска музика, има ли поле за изява в живейки в такава в по-малък град? Това не е малък, това не е малък град. Вече е малък, честно казвам. Да. Има. За щастие все още има така клубен живот, няколко клуба има за жива музика, има и открита сцена, почти всяка година има фестивали, не лоши, така че в самия град има сцена, на която да се изявяват групите, ние самите правим не повече, даже два са много, един да кажем концерт годината. Да, в годината, защото първо, че искаме да направим по-голям репертуар с наша музика. Това първо, защото като свират кавъри, като свириш много често едни и същи песни, така меко казано мръзваш на хората. Второ, на нас не се иска да излезем извън града. Имаме вече доста контакти и доста покани, но за съжаление, последно време няма как да ги осъществим. Сега заради COVID-19. Миналата година пък беше свързан с много пътуване на нашия барабанист, изкарва прехраната си като музикант в Скандинавия. Така че в посока да свирим наша музика, да творим наши неща или да правим кавъри и да ходим да свирим, предпочитаме за момента повече да се фокусираме върху нашите неща. Въпреки че имате записани само три неща към момента, имате ли достатъчно неща да свирите на живо собствено? Дори не финално завършени като аранжименти, може би? Имаме съвсем нова песен, която от 29 август имаме концерт в един от русинските клубове. Имаме съвсем нова песен, тя е готова, завършена. Тепърво има да работим твърде много по запис, микс, мастеринг, видео и така нататък. Може би Бял свят ще види септември, нямам идея кога ще види. Ще се опитаме да е по-бързо. Но при всички случаи на 29 август ще я представим. Това ще бъде всъщност... Забравихме да представим другите от групата. Казах. Не искам да добавя още двама души. Един е Иван Костадинов, човека, който написа текстовете на първата и втората песен, и другия е Иво Димитров, който написа текста, вокалната линия на Become Insane, с който много интересна история ме така стана, че се видяхме в Ливърпул, запихме се в една таверна, на която слушахме Битълс на Бузуки и стигнахме до Битълс. Фен ли си на Битълс? Ами... Чудиш се, не си чудиш. Не. Фен съм, защото те са един от фундаментите на съвременната музика, често бе. Човек, те са написали цялата музика. Да. В момента, в който започнеш да вадиш или прием там, където не можеш да извадиш табулатурите, нали, на Битълс, осъзнаваш, че са написали абсолютно всички хармонични ходове и всичко, което трябва да се измисли на този свят. А когато отидеш там на място и отидеш в кавър, такава мистика има в това място, че просто е уникално изживяването. Нещо като на филм, само че е в музиката. Да. Добре, за парчето, което ще чуем след мъничко, Become Insane, то е балада? Да. Нещо насочено към дамската аудитория? Не точно. В смисъл, ние правим музика, която всъщност в този момент чувстваме нещо по този начин и го правим. Просто го извадим го на бял свят. Какво ще излезе, никой не знае от началото. Така се получи с Become Insane. Спомена, че вашия бременец е професионален музикант. Извън ефира ми каза, че още някой има, който е просто така има. Всъщност групата са, да, басиста и барабаниста са с музикална академия тук в София. Китариста от невръстна възраст, може би 4 годишни свири на тамбури, мандолини и всякакви струнни инструменти, така че като инструменталисти са топ ниво просто. Само 8 знам в групата, но за сметка на това само аз съм в радиото. Това е мен така, да. Винаги звездите дават интервюта. Лицата. Да. Добре, ще чуем парчето Become Insane. Благодаря много за това гостуване. Нещо друго пропускаме ли? Когато имате ново парче, ще се обадиш. Ще бъда нахален до дук. Така си. Много благодаря с още. Благодаря ти аз. Това са Insane. Слушаме ги с най-новото от тях. Become Insane. Парче, което излезе, ако не се лъжа. Да, преди 4 месеца. Да. Поздрави, момчетата. Чао. Благодаря. Чао. Yeah.
Музыка.